Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Отново заплахи за бомби в десетки училища. Сигнали са получени в София, Варна, Плевен и за всички училища в Сливен. Протокола за действие от 2000-та година. Днес свиквам работна група междуведомствена, която да прегледа този протокол, за да може да се анализират реалните опасности, преди да се пристъпи към евакуация. Силен вятър в страната. Затворен е ЖП участък до Пловдив. Има изкоренени дървета и смачкани автомобили. Това са част от щетите. 6 жертви при стрелба в училище в Нашвил, Тенеси. Нападателят, 28-годишна жена, е ликвидирана. Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Нови сигнали за взривни устройства в десетки училища в страната. Тази сутрин са изпратени заплашителни мейли. Сигнали са получени за няколко столични училища и УНСС, 24 учебни заведения във Варна и всички училища в Сливен. Водеща версия са хибридни атаки, свързани с Русия. Това съобщи вътрешният министър Иван Демерджиев. Софи Цветкова и Петър Дойкински са последите на сигналите. Първо към Софи, която е пред 22-ро столично училище. Здравей, Софи, още ли е запечатано училището? Здравей, Галя. Да, както можете да видите зад мен, училището все още е запечатано. Иначе, малко предистория, около 6 часа анонимен сигнал постъпва в полицията за бомба в столичното 22-ро училище. Тук сигналът се различава с това, че той е отправен, заплахата е отправена в телефонно обаждане до полицията, малко преди учебните часове тук да започнат. Учениците, които са били пристигнали за първия час, веднага са били евакуирани. И, както виждате, училището е запечатано. Минути след 9 часа стана ясно, че нова порция заплашителни имейли са били разпратени до десетки училища в София и в страната. Служебният министър на вътрешните работи Иван Демерджиев обяви, че сигналите постъпват паралелно в няколко европейски държави и целят привличане на вниманието. Подробностите следват. Рано тази сутрин учениците от столичното 22-ро училище бяха посрещнати с новината, че учебен процес няма да има. Около 6:30 ми звънаха от 4-то районно управление на МВР и охраната на училището да ми кажат, че има сигнал за поставена бомба в училище. Аз веднага дойдох. Междувременно беше направен оглед на цялото училище от полицията и охраната. Няма нищо видимо, което да е заложено. Малкото деца, които дойдоха, бяха дошли, ги върнахме. Пуснахме бързо съобщение в школа на родителите и на учениците и отложихме днешната родителска среща. Училището е запечатано за 24 часа с оглед опазване здравето на децата. Около 9 часа нова поредица от заплашителни имейли са разпратени до други училища в София и страната. От регионално управление на образованието София град, тъй като нашият имейл е различен през последните 2 години. В момента полицаите са в сградата и очакваме да бъдем проверена цялата сграда. А днес след обяд учебните занятия на нашите ученици, които трябва да учат втора смяна, ще се провежда в електронна среда. Служебният министър на вътрешните работи Иван Демерджиев обяви, че водещата теория е хибридни атаки, свързани с Русия. Той допълни, че не вижда връзка с изборите, тъй като атаките се случват в много европейски страни. А ако подобна атака има и на 2 април, изборният процес ще се прекъсне само ако съществува реална опасност. Източниците на атака са едни и същи, подходите са едни и същи. Сигнализирали сме за това партньорските служби в САЩ и Великобритания, където се установява да са регистрирани имейл адреси или да се ползват телефони, от които идват тези заплахи. Те работят по установяване на източника, така че се надяваме скоро той да бъде установен. А по отношение на протокола, до дни ще имаме промяна в протокола, така че да се преценя кога е налице реална заплаха и не е необходимо да се евакуират училища, летища и други обекти.
Експерти по киберсигурност коментират нуждата от специализиран орган, който да реагира при подобни мащабни хакерски атаки. Трябва да има един такъв щаб, който да включва такива експерти, които много бързо да анализират заплахите и да поддържат комуникация с обществото, защото вчерашния ден нямаше така ясни послания от властите, които да успокоят обществото. Тъй като протоколът за действие е от 2000-та година, днес служебният министър на вътрешните работи ще свика работна група, за да бъде преразгледан. Сигнал за взривно устройство тази сутрин е получен и в УНСС, като заплахата отново е пристигнала по имейл. Това е първият университет, станал обект на кибератаката. 24 варненски училища също получиха заплашителни имейли тази сутрин. Сега включваме Петър Дойкински с последна информация. Добър ден! Нашата проверка в няколко варненски училища установи, че учебните часове не са преустановени след повторното получаване на заплашителните имейли. Не се е наложило и евакуация на ученици и персонала. Учителите пък споделиха, че няма притеснения сред родителите след получаването на тези заплашителни имейли, като най-вероятно целта е да се всее страх и паника. По информация на Посвета и у нас, подателят на електронните писма е един и същ. Съдържанието в тях е същото, като единствено различно е датата на подаване с днешна дата. От охранителна и криминална полиция към областната дирекция на полицията в Варна извършват проверки във всички училища, които са получили заплашителните имейли. От Министерството на образованието пък са разпоредили на директорите на учебните заведения да не дават изявления пред медиите. Това е информацията от Варна, с която разполагаме към момента. Петър Дойкински следи сигналите за поставени взривни устройства в училище във Варна. А всички училища в Сливен са евакуирани, след като на електронните си пощи са получили заплахи за бомби. Учениците бяха евакуирани от училищните сгради, а родителите извикани да ги приберат. Заради атаката община Сливен обяви 28 март за неучебен ден. По първоначална информация, заплахите са получени около 9 часа днес. Съобщенията са били изпратени и на официалните мейли на училищата в малките населени места на общината. След като приключи проверката на МВР в сградите и ако не бъдат установени заплахи за здравето и на децата и учениците, учебният процес ще продължи нормално на 29 март. В момента полицията извършва проверка на сградите на всички училища. Ами, не знам, обаниха се, за че имало бомба, децата оплашени. Не знаят какво става. Веднага дойдох да ги взема. Тъкмо това му обяснявам, че това е работа на ученици, които явно имат контрол, не ги е страх. Чак толкова притеснително, но не е коректно спрямо ученици. Предвид ситуацията, която беше между ковида и ваканциите, не е коректно да се правят такива измами, за да може да се почива. Дойде помощник заместник директора по учебната дейност, каза излизайте, напускайте залата, сградата. Излязоха учениците, бяха много притеснени в началото. В особена позиция сме ние учителите, защото не знаем в момента какво да правим. В началото бяха малко тревожни, опитах се да ги успокоя, но най-важното беше да напуснем по най-бързия начин класната стая. Десетки изкоренени дървета и смачкани автомобили в Пловдив. Заради бурята е преустановено движението на влаковете между гарите Пловдив и Филипово. Движението се пренасочва през ЖП гара Скутаре. Аварийни екипи работят по отстраняване на повредите по контактната мрежа. Таня Матева следи ситуацията в района на Пловдив. Здравей, утихна ли там вятърът и има ли нови щети? Добър ден. За съжаление, вятърът никак не е утихнал и днес продължава отстраняването на щетите из града. Навсякъде има паднали клони и дървета, а вятърът, както може да видите, продължава да е силен. Огромна върба вчера падна върху 5 автомобила, паркирани пред блок в район Южен. Хората твърдят, че дървото отдавна е било рисково, но от общинската фирма Паркове и градини само са го подкастрили. Наблизо 40 сигнала за паднали дървета, клони и строителни елементи са се отзовали екипите на пожарната служба в града. Мощната буря вдигна във въздуха и покриви на стопански сгради. Външната изолация на жилищен блок в район Тракия, пред който се намираме и ние, се срути и падна върху детска площадка. За щастие, заради дъжда и бурята, в този момент на мястото не е имало хора. Чуйте! Нямаше деца вънка на двора, слава Богу.
Изолацията, която е паднала върху площадката, където излизат украинските деца. Няма пострадали поради лошото време, никой не е бил на детската площадка, така че всичко наред за сега. Само изолацията и щети, които са на частния блок номер 11, и трябва вече с домоуправителите и с хората, които са извършвали изолацията, да се попита за качеството на изпълнението. Гръм се чу, аз си бях в къщи и това е. После излезнахме и видяхме, че е паднало всичко. Собственик съм на този автомобил, както и съпруга ми, който буквално две минути преди да се случи инцидента, каза дали да не сляза да премести колата. Колата я прижалваме, но аз си представям какво можеше да стане, ако беше вътре в този момент, за да я мести. Силни пориви на вятъра до над 100 км в час се очакват през целия ден, а според метеорологичните прогнози и утре. Затова от общината призовават хората да избягват, да паркират автомобили под дървета, както и по възможност да не излизат. Това е от тук. Таня Матева, за сериозните щети след ураганния вятър в Пловдив продължават силните пориви на вятъра. Към другите теми. Служебният министър на регионалното развитие и благоустройството архитект Иван Шишков инспектира свлачището преди тунел Железница на автомагистрала Струма. Заради неукрепения участък се бави довършването на лот от магистралата и пускането на движението по трасето между Благоевград и Симитли. Сега включваме Станислава Христова по темата. Здравей, има ли информация кога ще бъде укрепено свлачището и кога ще бъде пуснат участък от магистралата? Добър ден. До няколко месеца трябва да завърши първия етап от укрепването на голямото свлачище. То се намира точно преди тунел Железница и е основната причина вече две години да не бъде пусната за движение лота между Благоевград и Симитли от магистрала Струма. 80 милиона лева ще струва извършването на строителните дейности за обезопасяване на участъка, като се предвижда изграждане на подпорна стена и полутунелна завеса, която да обезопаси преминаването тук. А още за сроковете и кога ще бъде пусната за движение отсечката между Благоевград в град и Симитли и в двете посоки, нека да чуем от министър Иван Шишков. Съжаление, имаше, разбира се, и процедурни проблеми, които трябваше да бъдат преодоляни, включително и подписване на договори. Сега вече всичко наистина е ясно, всичко вече е подписано и можем наистина да очакваме в рамките на средата на летния сезон да можем да имаме възможност в едната лента да ползваме магистралата, след това за още няколко месеца да приключат укрепване на свлачището и да имаме пълна магистрала в тази посока. Това според мен е изключително важно. Наистина беше положен огромен труд и от страна на проектанти, но от страна на колегите от АПИ за подписване на договори. В момента всичко вече е ясно. Държавата стои зад това да бъде довършен този инфраструктурен обект. За момента от лота между Благоевград и Симитли се използват за движение само 3 км. Те са пуснати в посока София от Симитли до село Железница, като бяха отворени миналата година в края на септември месец. Идеята беше по този начин да се облегчи трафика, особено през празничните дни, но нашите наблюдения са, че винаги, когато предстои голямо пътуване, тук се образуват километрични задръствания, затова и се надяваме до края на годината наистина отсечката между Благоевград и Симитли да бъде пусната и в двете посоки. А по отношение на най-проблемния лот от магистрала през Кресненското дефиле, министър Шишков не се ангажира с срокове, в които ще започне неговото изграждане. Станислава Христова за продължаващото укрепване на свлачището край тунел Железница. Да се помисли за въвеждане на един учебник по предмет, призова днес президента Трумен Радев на конференция Бояна, особено за литература, история и география. Целта е да се издигне родолюбието и националното съзнание на учениците, след като написването на учебниците стане и държавна политика. В момента, според закона за училищното образование, учителите избират от неограничен брой учебници по предмет. За да се направи промяната, е необходима и промяна в закона. Президентът призова да започне дебат по проблема за учебниците и да се вземат мерки за постигането на целта. Тук трябва да се подложи на дебат един важен въпрос. Дали само един учебник или най-различни учебници? Дали едно типизирано съдържание или всякакви безразборни съдържания? Под претекст, нали, ние сме за истината, за откровения дебат, нека в дебата се роди истината. От коя възраст нататък може да се води дебат? Според вас. Вие сте специалисти, вие кажете. Но голямата цел, можем ли да постигнем
единение на нацията, от което имаме толкова огромна нужда, ако няма какво да обединява нашите деца от най-ранна детска възраст. По света, 6 души, сред които 3 деца, са убити при стрелба в училище в Нашвил, щата Тенеси. Нападателят, бивш възпитаник на училището, е ликвидиран. Една от версиите за нападението е негодувание или обида, потвърди полицията. В дома и са намерени множество оръжия. Президентът Джо Байден поднесе съболезнования на семействата на убитите и призова Конгреса да гласува законопроект за забрана на автоматичните оръжия. Часове след стрелбата около входа на училище Covenant е тихо. Идват жители от Нашвил, които оставят цветя, балони и плюшени играчки. Бях в шок от факта, че това се случва толкова близо до дома ми. Може да се случи навсякъде, в мола, в киното. Боли ме сърцето, когато това се случва в родния ми град. Защо е най-често задаваният въпрос и отново призиви за действие. Това продължава да се случва и се случва само в Америка. И ще продължи да се случва, ако не бъде направено нещо драстично. В 10:13 сутринта местно време полицията получава сигнал за стрелба в училище Covenant. То е частно, в него се обучават около 200 деца на възраст между 3 и 12 години. Охранителните камери са запечатали смразяващ образ. Нападателят стреля, за да разбие един от входовете, влиза и продължава да стреля. Убива 3 9-годишни деца и 3 души от персонала на училището. Използва полуавтоматична пушка, на рамото му виси втора. Според полицията е имал и пистолет. 14 минути по-късно органите на реда ликвидират стрелеца. Той е открил огън и по полицаите. Един от тях е ранен без опасност за живота. Нападателят е Одри Хел, жена на 28, живее в района на Нешвил. Ход е разследване на района, в който се предполага, че е пребивавала. В контакт сме с бащата, който е живял на същото място. Известно е, че е имало подробни карти на училището, отбелязани са детайли, места за влизане и така нататък. И имаме манифест, имаме записки конкретно за този ден, за инцидента, който проучваме. Пред местни медии служителите на реда уточняват, че Хейл е родена като жена, но се идентифицира като мъж. Негодувание или обида са сред възможните мотиви за атаката, заявиха от местната полиция. Домът на Хейл е претърсен, полицията е в контакт с баща й. По нареждане на президента Джо Байден, знамената в Съединените щати са наполовина спуснати в знак на съпричастност към жертвите на поредната масова стрелба в училище. Това разкъсва общността ни и разкъсва душата на тази нация. Трябва да направим повече, за да защитим училищата си, да не ги превръщаме в затвори. Стрелецът е използвал автомати и 2 пистолета. Отново призовавам Конгреса да приеме предложението ми за забрана на този вид боеприпаси. Според американска неправителствена организация, която регистрира инциденти с огнестрелни оръжия, трагедията в Нашвил е 129-та масова стрелба от началото на 2023 година. Това е и 12-та стрелба в училище за същия период, показват данните на изданието Education Week. Войната в Украина. През изминалата нощ украинските военновъздушни сили са унищожили 14 ирански безпилотни самолета, които са атакували северните и югоизточните райони на страната. При вчерашната атака на Славянск загинаха най-малко 2 души, а 29 бяха ранени. Отбиването на руските атаки в района на Бахмут продължава, въпреки че лидерът на признатата от Кремъл Донецка народна република Денис Пошилин твърди, че голяма част от града е прочистена. Президентът Зеленски се срещна с директора на Международната агенция за атомна енергия Рафаело Гроси, който посети АЕЦ Запорожие. Според Зеленски, безопасността на съоръжението не може да бъде гарантирана, докато руските войски, които го контролират от март миналата година, не го напуснат. Първите британски танкове Challenger пристигнаха в Украина, съобщи късно снощи украинският министър на отбраната Олексий Резников. В страната вече са и германските танкове Леопард. Пореден национален протест във Франция, планирани са шествия и демонстрации. Французите не са съгласни с пенсионната реформа, според която възрастта се вдига от 62 на 64 години. Спорният документ беше прият след като правителството задейства специален член от Конституцията, която му позволи да заобиколи парламента, където проектът не беше гласуван. Това още повече увеличи социалното напрежение. Властите се опасяват, че насилието по време на протестите може да ескалира. Миналата седмица кабинетът на Елизабет Борн оцеля при вот на недоверие. От днес премиерът започва широки консултации с политици на всички нива, за да отговори на очакванията на хората.
Властта твърди, че ако мярката, която около 70% от французите не одобряват, не бъде приложена, пенсионната система ще се срине. От 15 април само проверени профили ще могат да участват в анкети в Twitter. Това написа в социалната платформа собственикът и Илон Мъск. Това е единственият реалистичен начин да се справим с нашествието на ботове с изкуствен интелект. Всичко останало означава безнадежно изгубена битка, твърди милиардерът. Освен това, само проверените акаунти ще могат да бъдат препоръчени от Twitter. Коментар от социалната платформа няма. Reuters припомня, че преди година Мъск е казал, че в политически проучвания ще гласуват само потребители с платени профили. Информация за това, което се случва у нас и по света, може да откриете и на сайта ни bnt.news.bg. Успешен и усмихнат ден! Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News!